Добър ден! Добър ден! Добре дошъл на българска земя. Big Brother те очаква. Много благодаря и аз много се радвам. Успех! Много ти благодаря. Един от тримата кандидати за място в най-обсъжданата къща в България е младият милионер Георги от Монтана, който живее в Милано. Смяташ ли, че би могъл да спечелиш Big Brother? Смятам на 100%, че мога да го спечеля и също така, ако влеза, съм убеден в това, че ще го спечеля. С онлайн гласуване в приложението на Nova Play публиката може да определи кой да прекрачи прага на къщата на Big Brother. Това, което искам аз да правя те, е да гласуват за човека, който мислят, че наистина ще им помогне по някакъв начин. Не просто да гледат някакъв сеир или да гледат някаква драма, която се случва, а наистина нещо, което ще им даде като ценност. Ценност от всичкото това нещо, което гледат. Да не са само един месец и половина или 2 месеца загубени просто в гледане на нещо, а наистина могат след това да си изкарат нещо, което да го апликират в живота си. С представянето си Георги обяви, че в банковата му сметка има сума с поне 6 нули. Много хора всъщност се съмняват, че ти си истински милионер. Смяташ ли, че това е злоба или каква е причината? Трябва човек да се замисли в какъв свят живееме и то не е така да се нарече нормално или по-скоро нещо, което не се среща много често. И от това идват също така и всичките тези изказвания, като, например, това са парите на мама и тати, това са парите на дядо или на някой, който от фамилията е изградил нещо, аз просто съм го поел. За какво да сме готови всички българки? Като цяло да видите едно момче за пример, което може да го търсите навън, защото това, което аз наистина ценя е, ако мога така да се каже, джентълменството, защото това ми липсва в днешното време, това ми липсва като цяло в света. Ако влезе в къщата, няма да търси любовта, но веднага би познал жената за него. Какво търсиш в една жена? Подкрепа, разбирателство, обич и женска енергия, така мога да го нареча. Получава ли си провокативни предложения от жени заради парите си? Може да се каже да. Например? Има жени, които, например, това ги привлича и те идват и търсят внимание, търсят също така нещо повече, защото са привлекани от всичко това, което излъчваш. Георги!